Здравейте, ние сме Бегавски. И днес ще ви покажем как да си направите интро с Camtasia Studio 8. Той няма да работи, аз ще работя. И първо цъкате върху Import Media тук горе и си избирате песен. Цъкате отвори и ето е тук. Сега цъкате върху Library и си избирате тема. Ние ползваме End of the Line и цъкате върху и вземате я и я слагате тук на трак 1 с влачене. После вземате това и си го местите. И го местите ето тук до линията. След това избирате колко време да ви е интрото. Аз го правя 5 секунди. Така. Тъкате върху сплит и ето го, то се разрязва на две части. Тъкате върху тази част и тъкате върху кът тук на ръчката и се изрязва. След това тъкате върху тази част и тъкате плюсчето. И тук тъкате върху тази буква два пъти. И ето тук въвеждате текста, който ще ви е нужен. Така. Сега го нагласете. Така. И тъкате на клип bin и тук тъкате върху минусчето. После тъкате ето върху това плюсче, за да ви добави втори трак. И вземате песента и я слагате ето тук. Сега ще трябва да се отрежете. Аз ще я отрежа. Това махам. Така, сега ще трябва още да я отрежа. Там вече вие се нагласите, както ви харесва. Не още. Така. Да видим така. Още малко. Просто аз помня песента, защото не го правя за първи път заради това. Така. Горе-долу. Добре. И сега също трябва да ставите тук, ето така да стане жълто. Тази линийка да стане жълта, като държите. И отново тъкате сплит и режете това. Сега тъкате върху кът и го вземате. И нека да видим какво се е получило. И ето това беше нашето интро. И за сега това беше от нас. Довиждане и до нови